Ни свой, ни чужд, сред купищата кал, сред цялата словесна зла помия. Не ме е телефонът пребледнял, за и празна моята пощенска кутия. Ни клетва зла, ни благослов най-благ светът от мен не се интересува. Поне да беше се обадил враг, тъй от злост, поне да ме напсува. Поне един приятел потегло, тук ял и спал, да тропне, да извика. Мълчание е опасно, тежко, зло. Врата на хан преди, днес мъртва. Никой. И ме обзема нещо като гняв. Абе, един ден пак ще се стълпите. Ще разберете, че съм бил най-прав и може да си скубете косите. А днес да счупя своята самота, въртя живота. Телефон огромен, наслука тъй и търся аз смъртта. Но с моя глас ми се обажда тя. Избрал си, драги, своя собствен номер.